Здравейте! Днескашния клип ще покажа как най-правилно да взимаме мерки по различните части от тялото си. Първо се извинявам за цвета на кожата си. Това е боя, която трябва да си отмие в близките дни, понеже бях на сцена и ни мазах. Така, започваме отгоре надолу. Бицепса. Бицепса ни интересува в стегнато състояние, като виждате как метъра е идеално, горната и долната част са идеално една под друга. Тоест няма такива разни диагонали, висящо разстояние между ръката и самия метър. Хубаво гледаме да бицепса се мери най-лесно. Стягаме го и го мерим. Като при бицепса има нещо особено. Дори да се е запазила обиколката, той може пак на самия участък може мазнината да е намалява. Защо? Защото когато мазнината намаля с правилната диета, мазнината намаля на самата ръка, а пък мускула си остава или същия, а дори може да хипертрофира. Затова бицепса е просто да запълни мерките. Тоест, нужно е да видим и на ръцете какво се случва и там. Но не е чак такъв ориентир. Не се фокусирайте толкова много върху бицепса. Гръдната обиколка. Много е важно да е в отпуснато състояние, защото на нас не ни трябва гърба. Нали? На нас ни трябват гърдите. Да видим при мъжете гърдите дали са пораснали. Дори и при жените, нали? Так някои жени искат да им пораснат гърдите, но в повечето случаи тях намалят. Важно е да обхващат гърдите и гърба в най-широката му част. Е малко сложно сам да се го направиш, но с малко повече практика и опит става. Това е общо взето над гърдите. Така се мери гръдна обиколка. Най-широката част и над зърната на гърдите. Няма нужда да поемаме, да издишаме, стоим се напълно нормално. Талията. Талията, тук много хора според мен грешат, винаги се мери под пъпа и винаги се мери в най-широката изпъкнала част. Ето тук паласките, задръжките. Те са най-проблемните зони и при мъжете, и при жените. Просто генетично там трупаме най-много. Няма нужда да издуваме коремите, няма нужда да ги гълтаме, дишаме. Това е. Ето това е в отпуснато състояние. Няма нужда да се стягате. Пак метъра, хубаво да е равен отпред и отзад. Може и пред огледалото, между другото, да застанете. Огледалото точно също ме е в момента. И така доста, да, и аз си изпитвам трудности. Ето. Идеално над паласките. И корема ме отпуснат, не съм го издул. Това е. Нищо особено. Бедрата, отново, както при бицепса, искаме при най-широката част, а именно където са ни тук докторите, защото ето тук, тази област, пак няма значение мъже и жени, винаги тук се тупа най-много. По същия начин метъра, краката са лесни за мерене. Ето го. Само че така не се вижда нищо. Това е. Бицепса, няма нужда на пръста да дигате. Предмишниците и прасеца, извинявам се, казах бицепса, но имах предвид прасеца. Предмишниците и пръстите са ни генетично обусловени, така че най-вероятно 99,9% от случаите през цялото време ще ви бъдат еднакви размери. Ако пораснат при мъжете, супер. Наистина, но е много трудно, повярвайте ми. От опит ви го казвам. Ето в най-широката му част, без да го стягам. Между другото, едно любопитно така, не знам повечето хора дали го знаят, но едно любопитно нещо е, че в повечето случаи прасеца и бицепса на 90% са еднакви. Плюс-минус сантиметър. 2, не много. Остана да се измерим и ханша. И той не е нищо особено, няма да се съвличам, понеже трябва и дупето да е наголо по принцип, знаете. Но ето тук. И при мъжете е важно, при жените е ясно защо. Всяка една жена иска да знае дали е пораснал или е смалил дупето й, дали се е смалил. Но слагате го на най-изпъкналата му отново част. И общо взето така разберете. Супер много съм го сложил. Пак гледате най-широката част на дупето, най-изпъкналата част. Значи, гледате метъра пак да е равен, няма нужда да стягате да напълвате таза,
Просто слагате да, долу-горе. Най-важно, мерките са си мерки, но най-важно е визуално как изглежда човек. Може ръката му да е голяма, нали, на самите мерки, или пък талията да е голяма или да му е голяма, няма значение, но ако визуално тялото изглежда симетрично, балансирано, добре сложено, абсолютно без значение. Най-важно е като застанете в огледалото как изглеждате. Така че мерките са ориентир за мен и за вас. Според този ориентир, аз като знам, примерно, че вашата талия е 80 см, като ми изпратите снимка, като придобия, нали, като видя рамката на самата снимка вас в случая и като видя 80 см, още по-лесно го визуализирам според цялото тяло. При всеки стои различно, при всеки стоят различно тези мерки, зависи от височината, от килограмите, от костната плътност, структура. Има хора знаете, с по-едър кокъл, така да му кажем. Има такива с по-тънки костици, така че не се притеснявайте. Мерките не са константни, те винаги се променят. В крайния случай, нали, най-важното е визуално да изглеждаме добре, да се харесвате. За това, че да, това е общо взето как се взимат мерките. Нещо специфично при тях. Хубаво е сутрин на гладно. Защо? Защото когато стане човек от сън, тялото му е най-релаксирано, мускулите са му най-отпуснати, най-малко тонизирани, най-малко кръвоснабдени. В момента, в който почнем да вървим, краката се кръвоснабдяват, започнем да правим едно друго вкъщи, ръцете и те почват да се кръвоснабдяват и мерките се компрометират. Това е като с килограмите. Винаги се теглим сутрин на гладно, след тоалетна надолу. Общо взето е да. За килограмите също, както казах, сутрин на гладно като станем, препоръчително е след тоалет, понеже имаме задържани течности, нали, отпадъци в тялото.